Избрал съм една конкретна снимка. Значи, снимката като композиция, а, качество не е абсолютно нищо, има облаци, които са, честно казано, много трудни за преправяне. Облаците главно. Има бая тъмни части, има трева, има вода, т.е. имаме почти всичките цветове в наличност. И това, което правя като начало на камера рол, значи някои хора правят highlights минус 100, shadows плюс 100 и става перфектната снимка. Само, че при мен винаги е просто някъде до тия 50, минус 60 и горе-долу това е цялата история. Единственото друго нещо, което искам да направя е lens correction. Да може да изправи, ако има някакви ъгли, remove chromatic aberration, което абсолютно всичките го правим задължително. Не, че в повечето случаи има успех, особено ако снимате, например, с 50 мм, там просто chromatic aberration е нещо ужасно. И е един лилав, който бая трудно се маха, но се маха. В конкретния случай снимката съм направил с ясната цел, че имам, както казах, почти всички цветове, облаци, трева, плюс обекти, които в последствие ще осветя и си мисля, че ще стане приятно. Да кажа на всичките, това в момента импровизирам. Тази снимка още не е пипана, въобще нямам идея какво ще става с нея и се надявам да се получи нещо хубаво. След като съм направил тези неща, естествено Open Image, тук също ще падне чакане, тук стана бързо. Аз използвам доста шорткъти. Шорткът означава клавишите, които в Photoshop са, например, за оголемяване на 100%, аз ползвам Ctrl и 1. И това ми дига на 100%. Както виждате, снимката въобще не съм се постарал да направя върната, фона е фанат заострен. За тази цел е супер. Ctrl и 0, връщаме обратно на изходна позиция. Така, първото нещо, което правя е да изсветля, да затъмня хайлайтите. Правя копия на бекграунда и след това избирам Curves. Curves е, може би, най-поливалентният аджъстмент от абсолютно всичките. Абсолютно. В повечето случаи изобщо не бъркам Red, Green и Blue, аз си работя само с RGB. В конкретния случай искаме да затъмниме. Това означава, че някъде от средата, просто на око няма конкретни числа, няма конкретна позиция, а на око само преценяваме колко искаме да затъмним, защото в момента гледаме само небето. Останалото не го гледайте, останалото ще го маскираме. Искаме само небето. И просто на око преценяваме до каква степен искаме да затъмниме, дали искаме да прекаляваме, дали не искаме да прекаляваме. След като сме си избрали някаква позиция, това ни харесва, трябва двата леера да ги събереме. И сега ще ви обясня защо. Правим Ctrl и E и правим маска. В конкретния случай маската ни е нужна, защото ще използваме Apply Image. Apply Image, който ще направи черно-бяла с нюанси на сивото маска, която ще маскира перфектно само някои части. Защото знаете, ако хванем четка, в момента ще идем на черен цвят, хванем четка и тя ще маскира до някъде. Ctrl и Z да върнем всичко. Обаче ние ще идем на Image, Apply Image. И абсолютно нищо не пипаме в момента. Както ви е дадено от Photoshop, така го оставяте. В конкретния случай натискаме Alt върху маската. Виждате точно кои части са маскирани абсолютно перфектно. Небето ни е останало нюанси на сивото. Най-тъмните части са си останали най-тъмни части. Те въобще не са засегнати от конкретния леер. А защо го направихме на дупликиран леер? Защото сега ще дупликираме още веднъж. Ще сложим този леер отгоре и отново ще избереме Curves.
Този път обаче ще изсветлиме. И сега вече гледаме тъмните места. Това означава тук тези части. Гледаме да ги изсветлиме. Само до някаква степен. Както казвам, това е на око, няма конкретни числа, няма нищо. И отново мърджваме. Следва отново маска, image, apply image. Само че този път ние искаме светлините да не се изсветляват. Затова даваме на маската invert, която ще обърне маската от черно на бяло в бяло на черно. Обърнете внимание тук, това в момента ни е маската, която е в стандартния си вид. Shadowsите са затъмнени, светлините са изсветлени. Когато направим invert, всичко се обърна. Вижте как изглежда маската. Сега вече небето ни ще е затъмнено, а долу това ще ни е изсветлено. Така, включваме следващия леер, който сме изключили преди това. Задържаме Alt и натискаме върху окото на background. Така ще остави включен, активиран само бекграунда. Това е разликата от двете неща, които направихме. То всъщност са 4 стъпки, но са две неща. При положение, че искаме тази маска да стане още по-градивна и, например, тук горе да стане абсолютно черно, единството, което трябва да направим е отново да идем на Image, Apply Image и виждате как става. Автоматично Photoshop наглася светлите места да са още по-тъмни, отколкото са били преди. Как ще изглежда с това? Както казах, импровизирам. Въобще не е правена тази снимка. Виждате каква е разликата от преди и след. Всички светове започват да придобиват по-голяма сатурация, обаче ние ще направим още по-голяма. Значи аз лично съм шантав на тема Vibrance и винаги ми харесва да вкарвам много Vibrance. Въпреки че с него трябва много да се внимава, както виждате в конкретния случай, да стигне до към 50. Обърнете внимание главно на зеления цвят, какво стана. Главно зеленият цвят страшно много се сатурира. Останалите места след малко постепенно ще ги променяме. И първото, което мисля да направя, е синият цвят тук горе. Малко да го обърна. За тази работа вземем си Hue Saturation, избираме това палче и с семплъра штракаме върху някоя от нюансите на синьото, които искаме да изберем. В конкретния случай автоматично Photoshop разбра, че това е син цвят. Само че това не е точно син цвят, това би трябвало да е сиан. Но Photoshop го разбира като син. Затова издърпаме, да излезе чак от друга страна, от тук също ще издърпаме. Това, което прави е, двете бели черти са началото и края, където Photoshop ще избира точно кои цветове да се сменят. Останалото, което виждате до точката, това е градивно. Т.е. постепенно ще изтънява цвета, който ще преправяме. Аз обичам винаги да си давам сатурацията на макс, за да видя точно кои цветове ще ми избере. Така, сам е избрал бая цветове, които много не искам да са вътре. Затова постепенно просто връщам назад. Докато си избера точно кой цвят да ми пасне. Само че той избра страшно много цветове. Връщаме го на 0. Сега ако ще сменяме. Иде малко към лилаво. Малко ще дигнем сатурацията. Какво се получи? Страхотно. И в същия момент обаче ще обърнем Blend мода, ще иде на Color. Вижте само, когато оставите на нормал, обикновено просто си го покрива отгоре. Когато си избере Color, или примерно сега ще ви покажа едно показно с Curves, като казва, това е най-поливалентният adjustment, който има. Дръпнете надолу и тук затъмни абсолютно всичко.
момента обаче, в който идете на luminosity и изсветли някои части, към това прибавя и сатурация. Така че всеки различен blend mode, на който да е adjustment, може да прибави още нещо и още нещо и още нещо. Затова в конкретния случай смених на Color. Тъй. Тук добре. Отново ще идем на Curves, леко ще затъмна само, да видя какво сме направили. Лилавият цвят обаче е страшно много. И отново се връщаме на Hue Saturation. Знаеме от преди това, че Photoshop сам си е избрал сините цветове. Леко ще... Само лекичко така. Вече не е толкова лилаво. Карахме лилав оттенък, но не е чак толкова лилаво. А Curves затъмнихме само за да може да видим кои цветове къде точно са грешни. Същото, което трябва да направи, е оправянето на зеления цвят тук долу. Зеленият цвят, единият начин е също с Hue Saturation. Да се избере, само че внимавайте горе какво ви показва, защото в повече случаи ще показва Yellow, тъй като Photoshop разчита това не като зелен цвят, който вижда нашето око, а като нюанс на жълтия цвят, който прелива към сиян. Така че ще идем отново на Greens. И след това тук долу може съвсем спокойно да си удължиме колкото си искаме, кои точно цветове да обхваща този леер. Какво сме фанали? И фанахме точно е това зелено, което тук най-много ни пречи. Горе върховете не са чак толкова да ти привличат погледа, обаче тук долу беше страшно. Така че сега връщаме на 0. Леко започваме да премахваме. Горе-долу, тази позиция горе-долу добре. Друг вариант е с нов леер да изберете Color Range. Color Range абсолютно винаги, поне аз лично го правя на абсолютно празен леер. По този начин той ще хване абсолютно точния цвят, който аз искам да си избера, защото ако го направя върху някои от аджастментите, той ще почне да търси цветовете, които са по самата маска. А в конкретните случаи по маската имаме само бяло. Така че отиваме на Select, Color Range и отново излиза Sampler. Виждате тук, Sampler ни е отчел последното, което сме избирали с него. Автоматично Photoshop се избира зеления цвят и по-точно нюансите на жълтото, които си избрахме преди малко. Всяко едно натискане той избира толкова нюанси, колкото вие му позволите с Fuzziness. Ако Fuzziness иде на 200, той ще избере почти цялата снимка. Ако Fuzziness падне на 0, или да кажем на 10, 12, 16, ще иде само до някаква част и ще избере, да кажем, само корените на тази трева. Затова аз обикновено стигам до 80-85, повече там някъде варира. Да не се избира чак толкова много, обаче виждате как ни избра дори и тук отзад. Така. Той си прави selection. При избрания selection може да изберете което искате. Hue Saturation, Vibrance, дори и Color Balance. Въпреки че с Color Balance се занимавам малко по-късно. Тук отново бих избрал Hue Saturation. И виждате, че избра почти също като тук остави малко, отколкото избрахме преди малко само с Hue Saturation и изпалчето. Сега кое от двете е по-добре? Ама е по-добре. Сега ще имаме на Color Balance. Color Balance, Hue Saturation, Color Lookup и Selective Color са четирите основни неща, които най-добре се справят с това да преправите цветовете. Колкото и добър да е Curves, той въобще не може, що се отнася до преправяне на цветове, въобще не може да стигне нивото, на което е, например, Color Balance, дори и Color Lookup. Color Lookup, след малко ще го погледнем, ще ви обясня набързо за него. Color Lookup е малко по-специфичен, с него не е чак толкова лесно да се борави и в повечето случаи дори не действа.
Особено в случаи, в които, например, има трева. Сега, тук ще започнем с сенките. Сенките, това означава, примерно, ако дръпнем това на 100, виждате колко само промени абсолютно цялата картинка. С Color Balance също се действа много внимателно и обикновено слайдерите, като се местят на максимум до минус 10, минус 20 или плюс 10, плюс 20. Всички останали случаи ще стане мазало. Искам малко да затъмниме. Само че защо искаме да затъмниме, аз не знам. В конкретния случай сенките въобще не ни бъркат. Единството, което ни интересува, са highlights. Тук отново ще вкараме магента. Вижте само как небето почва да получава малко по-лилав вид и малко жълт. Те малко, колко да не бръкне в окото. И отново на Color. Вижте, само малко сменихме. Вижте само колко сменихме на highlights. Минус 20 максимум го достигнахме и минус 9 вкарахме му жълто и магента, обърнахме Blend мода на Color и направи това. Само че мен не ми харесва, че хваща и долу водата, заедно с стълбовете. Затова отново ще ида на Image. Трябва първо да се чакна на маската. Така, Image, Apply Image. Без да даваме Invert. И Photoshop абсолютно изчисли, че маската трябва да дойде тук. Небето не трябва да се пипа. Водата може да остане малко. Те пак говорим за отражение. Това означава, че цветът трябва да е горе-долу такъв. И видим до тук какво сме направили. Отново натискаме Alt и щакаме върху окото. Така, това, което започнахме, горе-долу е снимката, която си заснехме, която заснех. И след няколко преправяния се получи това. По принцип, не ги преправям чак толкова много. Много рядко използвам външни филтри, плагини. Единственото, което използваме е за премахване на шума и това е Topaz Denoise. Лично мнение е, че е може би на една или две светлинни години пред Define, но това е просто лично мнение. Аз мисля, че много по-добре се справя с шума. Осветяването го правя основно с Vibrance, Hue Saturation, Color Balance и Color Lookup, както и Selective Color, когато просто има нужда. Selective Color като цяло, в конкретния случай, може би при зеленото бихме могли да го използваме. Какво ще направи при зеленото? Направи тревата жълта, което е много хубаво. Върнем още малко назад. Сега ще идем на Color Lookup. Color Lookup с своите вградени пресети, които са директно от Photoshop, дава възможност за изключително приятно преправяне на снимките. Проблема е, че не става за всяка снимка. Просто има много снимки, на които искал ми се да използвам Color Lookup, за да може по един или по друг начин да придаде друг цвят и друг живот на снимката, но просто не става. Това с него се борави изключително сложно. Например, Fall Colors ще придаде много топъл оранжев вид. Някой сега ще каже, че това може да е като... ето виждате какво само направи. Че е като фотофилтър, но не е като фотофилтър, по-различно е. Почти елиминира зеления цвят. Това, което виждате, вече не е зелено. Това е жълто и Photoshop ще го разпознае само единствено като жълто. Махна фотофилтъра. Виждате какво е преди Color Lookup и какво е след Color Lookup. В конкретния случай би могло да се маскира също долната част. Само, че не е препоръчително, защото виждате какво става с облаците. Облаците започват да стават, все едно са нарисувани от
Айде да не казвам бездарен художник, ама аз не си бездарен художник. Затова в конкретния случай няма да използваме ColourUCAP. Другото хубаво при ColourUCAP е, например, Drop Blues. В някои случаи Drop Blues може да промени снимката от едно нещо на съвсем друго нещо. Пример, в снимки, в които имате синьо, което е ненужно синьо, и докато се опитвате с Hue Saturation или с Color Range да ги премахвате, Drop Blues ще го направи само с едно движение. Drop Blues просто премахва сините цветове и оставя всичко друго без синьо. Но, както казах, в конкретния случай не виждам кое от нещата в ColourUCAP може да се ползва, но като цяло той е изключително подценен филтър. И щом хората са го служили там, значи знаят за какво са го служили. Да ви кажа често, аз не мога да сета на YouTube дали някъде съм виждал изобщо някой да използва ColourUCAP. Така. Сега идва един... Искам да ще осветя стълбовете. Сега как ще стане номера? Номера няма да стане чак толкова трудно, просто ще затъмниме цялостно. Както казвам, тук отново няма числа, няма конкретна позиция. Всичко е само и единствено до това как на вас ви харесва. Виждате колко само затъмнихме. Само че сега ще направим Blend Model и Luminosity. Luminosity означава, че той няма да... Photoshop ще се опита да калкулира така, че да не обхваща цветове, а да обхваща само черно, бяло и сиво. Затова разликата е много по-малък saturation, особено това се вижда при небето. Вижте само като се смени на нормал, небето започва да лилавее, да синее, а на Luminosity само затъмни, като остави всичките контури да са живи и здрави. Сега, тук вече става елементарно. Искаме да маскираме, искаме да осветлиме стълбовете, това означава, че се наложи да ги маскираме. В маската избираме си черен цвят, на 100% opacity. Сега аз няма да съм изключително прецизно точен. Виждате, че излезнах извън рамката. Спести време. Просто целта е тук да се хване идеята каква е. Основни линии не мисля, че е нужно да се стараем чак толкова. Като за начало не прилича кой знае на какво осветяване, но има един интересен момент. Brightness и контраст. Ако се вдигне контраста страшно много и към това се вдигне и brightness, отново ще маскираме всичко с Alt, удържиме Alt, дърпаме маската отгоре. Photoshop ще ни пита дали искаме да сменим маската, даваме Yes. И с Ctrl-I само ще обърнем маската. И виждате как стана номера с осветяването. Ще намалим opacity-то. 60% ще е достатъчно. И в общи линии, без чак толкова много оправяне и прочие, просто сменяме цветове и всичко е по избор. Ако ви харесва зеления цвят да е по-сатуриран, просто си го оставяте. Ако не ви харесва, го махате. Ако ви харесва небето да ви е лилаво, оставяте лилаво. Ако не ви харесва да е лилаво, махате лилавото. Просто всичко е до вкус. И всичко е до това да се научиш кой филтър, вграден в Photoshop говориме, какво точно прави. И какво може да се смени с него и какво не може да се смени с него. Къде може да се прецака с него, къде може да не се прецака с него. Идеята е да имаш виждането, кой точно филтър, как ще ти помогне, в какъв случай ще ти помогне. Затова
както казвам, 95% от преработките са ми само единствено на Photoshop. Аз даже много малко използвам Lightroom. Както виждате, дори и RAW файловете ги минавам директно през камера RAW, оправям съвсем малко и после вече всичко останало отива на Photoshop. Значи от тук тръгнахме и до тук стигнахме. Може естествено да се оправи още и тук залеза с четка на ниско opacity, нещо от сорта на между 15 и 20, не е нужно да се слага повече. Избираме цвят, който е от залеза, само че когато отворите, виждате колко малко му е сатурацията. А в конкретния случай ние ще боядисваме с четка, която е нагоре-долу 15%, което означава, че ще е страшно малко и затова ни трябва цвят, който да е малко по-ярък, да го кажем. Както казах, когато правите това, използвайте малко повече време, точно да определите големина, цветове и такива неща. Аз просто го правя по бързата процедура. Обръщаме Blend мода на Soft Light и долу светна. В основни линии това е всичко, което правя аз на Photoshop. Макар за много хора преработките ми да изглеждат като кой знае колко сложни, това е абсолютно всичко, което правя. Просто когато ми трябва някакъв цвят, някъде боядисвам, когато не ми трябва, слагам маски. Особено много се уповавам на луминосити маските. Значи това са маски, Photoshop автоматично ще ми ги направи, за които ще ви дам линк в групата. Те са абсолютно безплатни, инсталират се абсолютно елементарно и само с штракането на Create Mask, само секунда, това бързо ще ги направи. Маските, набързо да ви обясня за тях, защото те помагат страшно много, изключително акуратни са и оцветяването с тях става абсолютно елементарно, абсолютно всяка една част може да се оцвети по абсолютно красив начин. Бързо ще ви обясня и за тях. В повече случаи, както казах, маската е черно и бяло. Останалото по маската е нюанс на сивото. В конкретния случай, след като направихме маските, даваме на Channels и вижте само колко много маски излезнаха. Виждате, Photoshop автоматично си избра коя е най-светлата част от снимката, коя не е чак, коя има още светлини, още повече. А първата, Lights 1 и Darks 1, винаги са Apply Image или Apply Image Invert. Отдолу вече се направи на Midtones. Виждате колко нюанси на сивото има, абсолютно всяка една маска от тях. И примерно използването на маската става като се натисне върху маската, задържи се Control, отново се натисне върху нея и вижте как маркира. Photoshop автоматично си маркира частите. В конкретния случай ще махнем Layer маска, само да покажа, и просто натискаме долу върху бутончето. И Photoshop автоматично си вкара точно този Layer маск, който сме избрали преди малко. В основни линии това е преправянето. Снимката, както казах, не съм и мислил да я преправям, просто да заснех, защото ми хареса, че има колони, които мога да осветя. Зелен цвят, син, имаме залез. Не знам дали има още какво да добавя, но мисля, че не. Единството, което остава, както казах, обикновено чистването на шума го правя с Topaz Denoise. Според мен той е страшно силен. Не мисля да задълбавам в това. И единственото, което после накрая правя,
е това да мържна абсолютно всичките леери, които имаме. Въпросът е, че просто по навик аз съм свикнал първо да си правя един нов леер и чак тогава вече да мърджна. Мърджа е с Ctrl, Alt, Shift и E. Просто свикнал съм да работя с шорткътите, вместо да штракам тук горе-надолу и насама там. И искаме да заостриме. Имаме на филтър, Other, High Pass. Обикновено е между 0,7 до 1,2 максимум. Сега ще видите на 100%. Виждате вече как хайпаса обхвана отзад дърветата и по-светлите места. И обръщаме на Blend Mode Linear Light. Направи нещо страшно, просто защото не сме изчистили шума от преди това. Но идеята е, че когато е Blend Mode Linear Light и е на много малък радиус, много по-добре е заостря, отколкото да идете на по-голям радиус и да обърнете на Soft Light, както в повечето случаи става. Само каква е разликата с High Pass и без High Pass. На 100% надали нещо се вижда, но основни линии това е всичко. Горе-долу това е от мен. Както казах, най-важното е просто да знаете кой филтър какво точно прави и да знаете как точно искате да го използвате. Не как точно трябва да го използвате, как точно искате да го използвате. Защото в повечето случаи, като си преправя снимките, не се старая да бъде точно това, което аз съм виждал и точно това, което е било, а просто това, което аз съм искал да видя. И си ги преправям просто по свой си начин. Мога да ви уверя, че получавам много често критики за това, но просто това на мен ми харесва, аз си ги преправям така, както на мен ми харесва. Между другото, ако ви се струва, че някъде има тъмни места, това е защото лаптопът ми е днеска купен, не е калибриран, нямах време да си игра с него да му правя цветове и осветление. И затова на някои места ми се струва, че е тъмно, въпреки че хистограмата не ми показва, че някъде докосвам каквото и да било.